Значи, това е ъгъла на сградата, която също има вход, може да се влиза от тук, т.е. страничен вход. И реално се пада от към тази уличка тук, която няма кой знае какъв изглед. Мисля, че се казва... Как се казва тази улица? Уличката се казва Тенис. Значи, когато ще видиш на Google Maps, това е на Тенис и на 55-та. Тук има малки комплекси, улицата не е оживена, изглежда тиха. И ето тук в страни веднага се намира другия фитнес Great Life, който Мартин иска да посещава, защото му дава безплатен боулинг и не знам какво си. И ето сега това беше този изглед. Значи за разлика от до момента, сега тази опция от 1 август е с изложение, което дава възможност да гледа запада, обратното на това, което имаме сега. Сега ще минем, ще имаме ъгъл на сградата, която всъщност ще бъде нашия апартамент, самия апартамент, евентуално ако го изберем. Значи това тук, отново това е сградата, отстрани започвам постепенно. Има хубави стари дървета отпред, в които могат да живеят птици, които екранират мръсния въздух. Сградата е 4800. Тук гледам черници ли са, какво са, не знам, ама мале. Както и да е, ето това е сградата. И сега ще снимам точно ъглови апартамент на 3-ти етаж, който ще бъде освободен от 1 август, който евентуално ние ще се пренесем. Затова пренасене обаче вероятно ще ни е необходимо малко камионче, защото не е толкова близо, както предишната опция. Ето го апартамента. Това ще бъде той. От 1 август. Сега ще снимам пътя на обратно. Макар че ти може би вече се ориентираш добре. Тук имаме хубав голям клен и страшно много дръвчета, които са борови. Тук също има вход от тая страна. С кучешки лайнарник, разбира се. И една хубава липа, която мирише на хората, които живеят от вътрешната страна. Тук има малък паркинг. Силно мирише на кофе, но това е възможно най-изолираното. Изглежда най-така уединеното, самотеното от 5-те общо апартаментни комплекси, апартаментни сгради, които има Оксбол. Тук вървя и гледам да видя има ли аджиба кофе за буклук. Да, ей ги там. Помири съм ги отдалече. Сега от тук, за да стигна до вкъщи, просто ще трябва да се върна наобратно. Умряло пиле. Бах, това е криване. Значи ние дойдохме до тук с голф карт. Така че може би ще ни е по-лесно да се прибираме от горната улица. Тенис ли това беше? 55 или 57? Ето тук пак дръвчета. Наистина изглежда закътано. Дори да има басейни, няма да се чуват шумовете от тях. И ето вече стигаме до 4705, където беше другата възможност горе на 3-ти етаж. И нашата сграда, която е най-отпред. Тук са кофите за буклук, до които в момента ходиме. И ето тук отпред вече е нашата сграда. Предполагам, че си добил представа. Това е древната площ тук отпред. И ето сградата 4709 с нашия офис. Това трябва да помислим да решим до петък.